Така, здравейте! Днеска ще говоря за зехтин. След над 15 години в Гърция брал съм маслини. Ходил съм до маслобойна, виждал съм целият процес. Обяснили са ми хората, готвач съм много години. Ще говоря за зехтин. Който не разбира, да разбере. Истински зехтин. Това е сок от маслини. Нищо друго. Всичко друго е тук в главата идея ви. И лъжат. Аз ви казвам истината. Няма за какво да лъжа. Нито ви продавам зехтин. Нито ви продавам зехтин. Просто да не ви лъжат. Сега. Зехтина под 8-10 градуса почва да замръзва и става като масло. И цялата идея е, че той наистина е масло. В гаража ми е около 6 градуса. Олив ойл вирж на найци. Това е, не знам какво е, но така пише, че олив ойл. Олив ойл. Кауфланд. Вижте го. Виждате ли тези топчанца? Тези топчанца, това е зехтина, който е останал след преработката и след химичната обработка. А и тук вътре е този зехтин. Не знам дали ще мога да се види. А е тук вътре, в тази тинекия, това е истински зехтин. Ето го. Виж го. Няма как да ви го покажа по-навътре. Купил го преди една седмица. Дойде ми от полуостров Пелопонес. И така, разбирате, че зехтина, когато падне под 10 градуса, става на масло. Разтъркайте го хубаво между дланите си и помиришете. Ако не мириш на маслина, не е зехтин. Ако не горчи, не е зехтин. Това от мене. Всичко добро.